Откривам днешното заседание. Сериозно или на шега се оказа, че аз съм най-възрастният народен представител и това ми дава правото и отговорността да се обърна към вас с надеждата да съм добър орисник за бъдещето на нашата съвместна работа. Почитаеми господин президент, ваше светейшество, ваши превъзходителства, уважаеми министри, уважаеми зрители, за мен е голяма чест и радост да говоря пред вас в навечерието на най-светлия български празник, Денят на славянската писменост и българската култура и наука. Велика е мисията на нашите просветители, които нареждат с делото си българската нация в световната културна съкровищница. Казват, че най-важната задача на цивилизацията е да научи човека да мисли. Аз вярвам, че именно мъдростта на народа ни ще ни помогне да мобилизираме и обединим мислите си в името на възраждането на неговото заслужено самочувствие. В тази сграда, украсена с историческия девиз «Съединението прави силата», в трудни и добри времена българските народни избраници неведнъж са показвали, че съдбата на България била водеща в техните решения. Историята на всяко възраждане в обществото е едно мъчителство. Трудното раждане на този парламент доказва, че сме занемерили много от принципите на така жадуваната демокрация и вече не можем да отлагаме общественото лечение. Длъжни сме честно да погледнем истината в очите и спешно да предложим най-важните стъпки по пътя на националното спасение. Ние всички отговаряме не само за това, което вършим, но и за това, което не вършим. Отговаряме за възстановяването на общественото равновесие не само пред тези, които ни дадаха доверието си за 42-то Народно събрание, а най-вече пред тези, които излязоха на площадите, за да извикат с пълен глас, че са загубили доверие въобще в демокрацията. Пред тези, които не отидаха да гласуват, защото са изгубили вяра в силата на държавата да гарантира конституционните права на своите граждани. И те се оказаха повече от тези, които гласуваха. И тяхното оглушително недоверие или безразличие към институциите е най-страшната оценка за смисъла от нашата работа. Животът ме е научил, че ако се опитваме да пренебрегнем истината за нещата около нас, рано или късно плащаме висока цена. Крайно време е да обединим воля и знания около най-неотложните обществено спасяващи проблеми и да ги решим, пренебрегвайки своята политическа противопоставеност, личност на нетърпимост и непреморимост в името на един по-добър ден за България. Много хора очакват от нас промяната, която им обещахме. Младите търсят основания да се усъвършенстват и да останат в родината. Възрастните хора – доказателство за смисъла на преживените трудности по време на демократичния преход в името на една по-стабилна и сигурна държава. Хората на бизнеса очакват гаранции за своята креативност и икономическа активност, а творците и хората на науката – простор за своето творческо вдъхновение. Толкова много работа ни чака, че нямаме време за разтакаване и спорове. Грешките вече са направени, а тяхното преодоляване не търпи отлагане.